Българската национална телевизия представя игралния филм «Удивителен зимен романс». С участието на Джеси Шрам, Маршал Уилямс, Мелиса Илаяс, Пол Мегъл и Нанси Сорел. Поемаме си въздух и вдишваме бъдещето. И издишваме миналото. Чудесно! Единствената пречка пред вашето бъдеще са днешните ви колебания. После пречат утрешните и няма край. Оп! Сценарист Барбара Кимлицка. Режисьор Джейсън Бург. Значи Даран не се обади? Да се обади? До сега само сме си писали. Щом не е готов дори да вдигне телефона, какво да очаквам? Съдейки по последната ти статия, нищо. А рубриката ти трябва да вдъхновява. Глупости. Статията беше добра. Да видим. В материала «Следвай мечтите си» пишеш «Престанете да витаете в облаците». Възможно е. А за истинската любов, който я намери, да ми се обади. Май напоследък не пише много вдъхновяващо. Но защо? А борбеният ти дух, а девизът ти «Дързай и не се предавай»? Дойдох бреда именно за да се вдъхновя. Mm-hmm. Но напоследък нещо сякаш ми се губи. Затова те връщам от дома. Това как ми помага? Като твой началник, реших да ти възложа статия за чара на малките градчета. Но като приятелка, мисля, че ти трябва почивка. Сега говориш като майка ми. Дано тя да ти помогне. Йогата и медитацията не действат. И съжалявам, Джули, ако нищо не излезе, ще търся нов автор. Не, не. Вече ще дързая. Вдъхнови се. Добре. Действай. Не се вдъхнових. Сега идвам. Страхотно е. Два пъти съм била в лабиринта и не ми умръзва. Заповядайте, два пъти какао. Благодаря. Не вярвам на очите си. Нора? Този месец идваш за втори път. По какъв случай? Нищо особено. Допи ми се най-страхотния горещ шоколад в района. По-скоро в страната. Сбита сметана? Разбира се, и искам една кутия брауните. Mm-hmm. Благодаря. Татко, хайде в снежния лабиринт, моля те. Пак ли? Да питаме мама. Разкажи ми за тази статия, която ще пишеш. Трябва да опиша чара на малките градчета. Защо хората ги харесват и защо остават в тях? Дано и ти решиш да останеш. Мамо, знам, че търсиш собствения си път, но просто ми липсваш. Не ми е достатъчно да те виждам само по празници. И ти ми липсваш. Такъв студ е, че дърво и камък се пукат. Татко! Как пътува? Много бързо. Да, здраво натискаш гъста.
Разчистихте ли пътя? Докато не навали пак. Вече направо сте затрупани със сняг. Да, екипът на татко ти работи денонощно. Е, щом съдбата ти поднася лимони, правиш лимонада. Как правите лимонада от тези преспи? Разпитай Нейт. Той знае. Защо? Той върна ли се? Мислех да ти кажа, но... Някой ми беше забранил да го правя. Направих го заради теб. За да не се надяваш, че някой ден ще се съберем. Дали ще е лошо? Е, добре, казвайте. Какво прави Нейт с този сняг? Ева! Шапката ти! Еха! Слагай я. Хайде. Джулс! Здрасти, Нейт. Защо си тук? Чух, че си направил нещо, което си струва да се види. Мама казва, че само Чичо Нейт би могъл да го измисли. Чичо Нейт? Значи това е... Племенницата ми, Ева. Ева, това е Джулия, стара и добра приятелка. Много ми е приятно. А кой е този приятел? Това е Тио. Много обича сняг. О! Дошла си от Чикаго, за да видиш творението ми или... Уви, не. По работа съм. Но нашите казаха, че трябва да го видя с очите си. И така... Къде е това нещо? О, там отзад. Ела. О, добре. Ще те разведе. О! Чакай! О, леле! Еха! Ето го. Като деца строяхме по-малки, а? Определено. Как не се губиш в него? Много е просто, виж. Тя е специалист. Сериозно? Внимавай! Да идем ли при огньовете? Да, хайде. За колко време ще го мине? По-бързо от някой новодушъл. Разучила го е. Минава се за един час. Цял час? Но има и аварийни изходи за всеки случай. Като светкавица, е честно. Ти беше същата. Е, поне не преживя тежко раздялата на майка и Срой. Но и ти се нанесе при тях. Има си Чичо за всякакви бели. Какво си ни донесла? Ето, да не обичаш шоколадов. Разбира се, но откъде го взе? Има в лабиринта. От Нора е, домашен. Еха, в този лабиринт наистина участват всички. И още как. Статко, стоварихте целият изринат сняг на твоята ливада? Да, начертах план и започнахме. Шелдън достави греди. С екипа на Лари сковахме рамките, а останалите правеха снежните стени и кътчета като щанда за бургери на Нора. За сладолед, за горещ чоколад. Ето, за това ми харесва градчето ни. Всички си помагат. Има си и други плюсове, но това е мое мнение. А с каква цел го построи? През зимата в Уилистън е мъртвило, въпреки че е най-красивият сезон. Измислих това забавление, за да покажа на хората колко е приятно на снега. И успя ли? Започнаха да идват, но не е като през лятото. Ще видим. Може да съм от полза. Престани, де е. Защо? Изгуби ли чувство за хумор? Не, но не снимам нахилената ти физиономия, а градчето.
Градът оправда ли очакванията ти? Да, супер е. В смисъл, работя в едно яко онлайн списание и имам апартамент. Точно в центъра. А хората, как да ти кажа, има адски много хора. Едва ли са сплотени като нас. Не, но там е друго. И то в добрия смисъл. А намери ли си приятел сред толкова хора да споделяте тези радости? Не, нямам време за такива неща. А и в града няма чак толкова много възможности. Ясно, да. Сигурно е по-скоро като океан в сравнение с нашата рекичка. Точно така. Нейт, извинявай, че не поддържах връзка. Ей, нали ме познаваш? Не съм по писането на съобщения, а и не те потърсих, когато си беше дошла. Не, няма проблем. Имал си работа покрай новата ферма, а и бях за малко. Ами този път? Оставаш ли? Не знам, зависи дали... Тио! Извинявай. Тръгвай. До после. Да, ще се видим. Чао. Нищо чудно. По цяла зима денонощно го викат да разчиства пътищата от снега. Няма ли голям екип? Има, да. И Нейт помага. Знаеш ли, този снежен лабиринт на Нейт е същинско чудо и го прави само за доброто на градчето ни. Знам на къде биеш. И да, не отричам, че Нейт е много свестен. Но 15 години сме били близки приятели. Затова ми е трудно да го възприемам като нещо друго. Баща ти веднага би ти възразил. Например, приятелството е основа за любовта. Звучи добре. Как беше любимият му израз? Не мога да променя посоката на вятъра, но упъвам платната така, че да ме отнесе където трябва. Това е на Джимми Дин. Дай да ти помогна. Използваш истинска сметана? А как иначе да направя сладолет, мила? Ходи ли да видиш чудото на Уилистън? О, ходих. И наистина е невероятно. Дано привлече повече хора. През лятото е пълно, но дойде ли първият сняг? Край. Много е жалко, че снегът гони хората. Това е най-красивият ни сезон. И още как. Джулия, Скай, Джулия, запознайте се, докато прибера стоката. Много ми е приятно. Не така официално. В Уилистън се прегръщаме. Така ли? О, значи така. Не се засягай, но тук се обуваме по-практично, не с дизайнерски бутуши. Да, идвам от града, не съм си извадила багажа. Много съжалявам. В смисъл? Така казваме на външните хора. Съжаляваме, че нямате късмета да живеете тук. Нора, нося ти моята нова творба. Искам да я изложиш. Имам чувството, че точно тя много ще допадне на клиентите ти. Затова я слагам до касата. Определено. О, и чухте ли? Правя листовки за лабиринта на Нейт. О, двамата седяхме и се чудехме как да привлечем повече хора и... Боже, трябва да тръгвам. Беше ми приятно. Нора, чакай ме с листовките. Давай. Да. Ето. Горкото момиче отскоро е тук. Мисли се не само за местна, но и за творец. Може да няма талант, но има голямо желание. А какво изобразява? Мисля, че е кифла.
Ей, татко, излизаш ли? Да, стана 5 сантиметра. Това ни е маркерът, значи е време за снегорините. Идваш ли? Да. Хайде. Хайде. Ето ни, елате, момчета. Не знам колко ще е работата, но водя помощник. Познавате моето момиченце. Татко. Добре, добре, стига глезоти. Глен, Пит, вие на запад, Нейт и Джулия, източната страна. Облечете се, да не се превърнете на шушулки. И Джулия, леко с гъста. Спокойно. Добре, успех. Не е много. Работа за половин час. Всъщност, ако съм сам, е за 20 минути. Сериозно? Да не сме на по 5 години. Готова ли си? Винаги съм готова. 3, 2... Осемнадесет минути, не е зле. Децата много ще му се радват. Само децата? Аз съм навърха! Хайде, качвай се! Голям си, дечко! Да помагам? Справям се. О. Нова детска площадка? Да, сестра ми набираше средствата. Помниш ли старата пързалка? И въртележката? Сигурно съм падал 100 пъти от нея. Поне са оставили старата люлка. Всеки ден съм се радила на опашка за нея. Сега е свободна. Идвай. Добре. Хайде. Засили се повече. Не прекалено. О, да не си пъзла? Не, пораснах. Помниш ли завъртането? Да, давай. Добре. Стой. Оп, хайде, върти. Готови? Да. Пази косата. Знам. Хайде. Сега? Давай! Здрасти. Здрасти. Не казвай, че пак носиш супа. Този път не, но ще те стопля с друго. Нейт! О, извинявай. Добре ли си? Извинявай, мислех, че днес работиш сам. Това е Джулс. Джулия. Познаваме се. О, разбира се. Просто не знаех, че се познавате. О, да, ние сме стари приятели. Сериозно? Мислех, че си от града. О, да, отидох в големия град след гимназията, но отраснах в Уилинстън. Супер. Макар аз никога да не бих се преместила от тук. И аз съм същият. Е, заповядай. Това е специалният ми чай. С джинджифил. Ще те сгрее. Щях да взема и за теб, ако знаех, че ринеш сняг. О, няма проблем. В смисъл, че просто помагам на татко. Иначе съм писател. По-точно журналист. Но е майсторка на снегорина. Не отричам. Чудесно. Е, благодаря ти за горещия чай. Много си мила. Благодаря. Аз ще почерпя и Джулс. Супер. Няма да ви преча да работите, само да ти кажа, че имам някои идеи за лабиринта. Сериозно? Ще чакам да дойдеш и да ми разкажеш. Ще дойда. Е, да не настинеш, нали така? Няма. Пази се. До скоро. Чао. Чао и благодаря за чая. Няма защо.
Еха! Здравата се старае. В смисъл? О, моля ти се. Ах, ние местните. Е дошла преди няколко месеца. Харесва и тук. Какво толкова? О, не е хвърлил е око, не само на Уилинстън. Ясно. Точно така говореше и когато ми се лепна Джема Купър. Защото ти не признаваш, че те харесва. А тя непрекъснато мрънкаше, че си играеш само с мен. Е, това беше истина. Голяма работа. Можеше да не цапа с боя любимата ми блуза. Беше готина блуза. Честно. Карай да тръгваме. Няма да седим цял ден. Добро утро, мила. Добре ли прекара? Въпреки, че съм недоспала, да. О, а да знаеш, че татко ти направо сияе. Само ми разправя колко голяма работа е дъщеричката му. Татко останал ли е? Дори излезе. Готви се да раси сол. О, и виж какво остави. Нейт ги е забравил в Снегорина. Татко моли да му ги занесеш. Няма проблем. Добре. Оп, благодаря. И така, деца, броим стъпките и следим времето, нали? Това да не е Джулиан Милър. Здрасти, Брук. С учениците? Да, обичат да идват в лабиринта и реших да го използвам за учебно помагало. Днес имаме смятане. Бой стъпки! Е, ако това е смятането... Нали го знаеш, брат ми? Нейт, не ги разсейва и ще получиш мъмрене. И до сега засиява, щом те види. Просто отдавна не сме се виждали. Знам, много му липсваш. Дойдох да му донеса ръкавиците. Ще ги вземеш ли? Да, но ела пак. Разбира се. Приятно смятане. До скоро, чао. Какво ще кажеш? Много хубав материал. И този снежен лабиринт, еха, кажи нещо за автора му. Мой стар приятел. Само приятел ли? Да, просто приятел. Жалко. На снимката изглежда голям сладур. О, не, изпратила съм я без да искам. Спокойно, има достатъчно. Но направи още няколко на лабиринта. Добре. Ако може, го снимай отгоре, за да се личи колко е голям. Mm-hmm. И добави нещо за чара на малкото градче. Някакви преживелици. Нещо по-лично. Ясно, ще напиша. Супер. Добре, значи до скоро. Нещо лично. Нейт! Нейт? Да си виждала Нейт? Не, скъпа, но ако ти видиш Шелдън, му предай, че загрях с карата. Добре. Нейт! Ей, искаш ли шейна? Не, искам да снимам лабиринта от високо. Жалко, преди обичаше да се пързаляш. Да, помня. Откъде събра толкова сняг? Просто остана от лабиринта. Хайде, ще се пързаляме ли? Не, виж колко е стръмно и заледено. Ще се прибием. Искам да сляза. Шубете. Занасяш се? Не. Ще видим кого го е шубе. Не. Тук ти си пъзлюто. Да видим. Давай. Тази сутрин всички играхте много добре. Какво прави чичо Нейт на купчината? О, не.
Готов ли си? Какво правят? Нещо, което ти е забранено. Спокойно, с Джулия сме големи специалисти по парзаляне. Ей, тя ме предизвика. Ако ти кажа да скочиш в пропаст, ще скочиш ли? Ето и племенницата ти е по-разумна. Да, не си длъжен да доказваш нищо. Ева, затвори очички. Не, Ейт, добре ли си? Не знам. Дай да ти помогна. О! Стига, бе. Не знам как се хванах. Видя ли защо спускането е опасно? Пак ме изпързаля. А сега в душа след тренировката. Но, ако мама позволи, ще пием горещ шоколад. Може ли? Разбира се, сега тичи да се нагрееш. Студено ли ти? Не, добре съм. Ела да видиш нещо. Добре. Харесва ли ти? Искам, когато хората излязат от лабиринта, да споделят нещо. Книга за гости? Не искам да е толкова формално. А да им помогне да не забравят преживяването по пътя. Казват, че написаното остава с теб. Така е. Но твоят лабиринт няма да се забрави лесно. Надявам се. А сега шоколадът. Искаш ли? Не отказвам горещ шоколад. Но на бузата ти е останал сняг. Така ли? Да, чакай малко. А в училище се научихме да правим ледени фенери от балони и вода. Знам как се правят. Наистина ли? Хайде да направим заедно. С най-голямо удоволствие. Ето ги и трите ми най-любими хлапета. Може ли три горещи шоколада? Разбира се. Ейва, иди отзад и пробвай новите ми шоколадови творения. Изтиват на плота. Благодаря, Нара. Ще ги донеса. Седнете. Да. Благодаря. Лабиринтът ви очаква. Скай ги прави. Разнася ги из целия град и окръга. Какво? Нищо. Чудесно. Но е адски странно. Взима нещата толкова при сърце, толкова се старае, а дори не е местна. Аз съм родена в Интерлакен, Швейцария, но домът ми е тук. Но при теб е друго. Дошла си преди 20 години и си майстор на шоколада, а това те прави почетен гражданин. О, благодаря. Може да обичам малките градчета като мен. А аз не? Нищо не съм казал, но ти замина веднага, а на мен и презумне ми минава. А може би трябва. Защо? Тук имам всичко. Сериозно? Всичко? Да, и цвет на захар. И като малки си говорехте точно по същия начин, като женени от 100 години. И все пак е странно. Ти си странна. Е, готови сме. Да се прибираме ли? О, аз мисля да се разходя. Звънни, ако ти трябва нещо. Добре, благодаря. Прекарах страхотно. Много благодаря и на двама ви. Чао, Джулия. Чао. Тя до кога ще остане? Харесва ми. Не знам. И ти я харесваш. Кажи и да не си тръгва. Ей, хайде, да се прибираме. Много благодаря. Добре. О, мили Боже, Скай, извинявай. Дай да ти помогна. Нью-йоркска пекарна, Джуниор? Да, мама и татко. Пращат ми провизии. Знаеш, щом излетиш от гнездото. О, знам. Значи вашите живеят в Нью-Йорк? Те, да. Аз мразя големи градове. Коли, навалица, пазаруване и какво ли не. Има толкова магазини, че може да пазаруваш по цял ден. Не е ли абсурдно? За мен е. Абсолютно. Нали? Какво правите в пекарната? Нью-йоркски чизкейк. Най-добрият в града.
Но не може да се мери с круасаните на Нора. И така. Е, хайде. Аз тръгвам. Добре. Пак извинявай. Да, доскоро. Чао. Татко! Ехо! Наред ли са снегорините? Да, просто реших да смажа онзи, който караше. Защо? Не съм го натискала. Да, бе. Другия път ще те пратя да разчистваш спит. Снег много се разсейват. Другия път може да ме няма, татко. Трябва да се прибера в града. Знам. О, да, чакай. Ела да видиш нещо. Еха, татко! Страхотна машина. Подкара ли я? Няколко пъти. Мама дава ли? Не си и казал. Само ще се тревожи. Да, защото и ти си любител на скоростите. Кога мислиш да тръгваш? След като излезе материалът. Но шефката ми иска да добавя нещо по-лично. За чара на малките грачета като Уилистън. Е, това е лесно. Или не? Би трябвало. Но не знам. Заминах твърде отдавна. Или просто нямам вдъхновение, което е абсурд, защото аз пиша вдъхновяващи материали. Не знам защо напоследък не върви. Е, виж, в никакъв случай не съм писател. Да. Но моят съвет е... Помисли какво ти липсва в града. Например, Нора и празничната закуска с палачинки, която утре ще е в лабиринта. Може би... Дреболиите ще пробудят вдъхновението ти. Да. Да. Качваш ли се? Да. О, татко, страхотно е. Нали? Много е вкусно. Помня как Нейт за пръв път помоли Боб да стовари снега на ливадата му. Мисля, че и той не подозираше колко е много. И как точно го построи? Снегорините на баща ти избутваха снега върху дървени рамки. А почти всички, които сега са тук, го отъпкваха и го заглаждаха. Това е разковничето. Екипната работа. На цяло градче. На здраве за това. На здраве за всички. На здраве. Джулия, ела да ти покажа нещо. Добре. Може ли и аз? Добре. Сега идвам. Давай. Виж. О, прекрасно, Ейва. Това е снежен ангел. Знаеш ли как се прави? Занасяш ли се с мен? Правили сме стотици. Тогава направете и сега. Дадено. Готови сме, нали? Да. Не ми закачай, ангела. Пърхам си. Супер е. Нали? Има предвид моя. А, не, не, не. Има предвид моя. Не, говоря за тази на Джулия. Моля. И хайде, хоп. Ейха. Крилете ви се докосват. Значи винаги ще сте заедно. Дори като ангели. Но знаеш ли? И като ангел ще летя по-бързо от него. Така ли? Тогава отлетайте бързо. Не, бягай бързо!
Здрасти, хареса ли ти? Джулия, материалът е страхотен. Чудесно си описала колко са задружни хората в тези градчета. Радвай се. Май започваш да си връщаш вдъхновението. И аз мисля така. Затова ти предлагам да поостанеш там. Тук няма никаква спешна работа. Може би си права. Тук се почувствах по-добре. Благодаря ти, Селина. До скоро, нали? Какъв е този аромат? Пържени картофки. Естествено. Май Тил ти е почитател. Има добър вкус. Е, дано си готова. Скоро излиза статията ми и се надявам тук да стане доста по-оживено. Най-искрено се надявам. Нашето градче го заслужава. Ей, наглеждай за малко щанда. Оставих продукти в колата. Да, добре. Не ти се полагат картофи. Чакай, къде отиваш? Стой! Не! Тио! Тио! Тио, стой! Тио! О, не! Добре. Така. Тио! О! Навсякъде е едно и също. Тио! Ще си оставя следа от картофки. Тио! Ти ги ядеш. О, Тио! Хей, да си вървим. О, Боже! Но на къде? Помощ! Добре, вземи си. Ехо! Ехо! Ейва, мили Боже, нямаш представа колко ти се радвам. Ти упобягна, а аз не знам как да изляза от тук. Добре, ела. Хайде. Благодаря ти, Ейва, направо ме спаси. Ей, пак ли имате урок на открито? Госпожица Розен каза да украсим лабиринта с рисунките си. Тя помага в училище. Хайде, деца, вземете си рисунките и ще ги окачим в лабиринта. Чудесна идея. Лабиринт-галерия. Да. А ти какво правиш? О, дълга история. Кой е с извънземното? Изкуството трябва да бъде на показ. Разпръснете се, изберете си стена и позволете на посетителите да се любуват на таланта ви. Нейт, ще проведем урок по рисуване в вашата барака. Ти искаш ли да рисуваш? О, нека децата да рисуват. Чувате ли ги? Смехът им е толкова вдъхновяващ. Далеч по-хубаво е от врявата на автомобилните клаксони. При нас не е чак толкова страшно, както сигурно е в Нью-Йорк. Всъщност, не знам, този град не ме влече. А как е в Чикаго? Е, навсякъде е различно. Съгласна съм. Нью-Йорк е уникален. Неповторим град е. О, виж ти, татко ме търси. Извинете. Ало? И така, наистина ли не искаш да порисуваш? Не ме бива за художник. Много се лъжеш. Виж лабиринта. Той е творба на изкуството. И си го създал, защото изкуството извира от тук. Оставям ви, татко чисти шосето и иска да подготвя камиона със сол. Искаш ли помощ? Да, разбира се. Добре, идвам. Скай, благодаря, че доведе децата. За мен е радост. Е? По-късно може да се отбия у вас, да ти разкажа новите си идеи за лабиринта. Разбира се. Е, значи, до скоро. До скоро. Добре. Да.
Супер! Чао! Е, камионът е напълно готов. Надявам се, че не чисти шосето сам. Бих отишъл да му помогна. Разбира се, че го чисти съвсем сам. Нали го познаваш? Приятно му е. Казвал ми е, че снегоринът и камионът за сол са любимите му играчки. Такъв си е. А другата играчка? Виж само. Боже, това снегомобил ли е? Страхотна играчка. Карала ли си го? Глупости, не би ми го дал. За него съм сигурен, но за теб? О, не, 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 няма да ти позволя да ме изкушиш. Добре, но предишната Джулс нямаше да се колебае. Укрутила си се, улегнала си. Не е лошо. Скучно е, но не е лошо. Не съм се укрутила. Щом казваш? И не съм скучна. Дръж. Стига, бе, да не би. И още как. Освен ако ти нямаш нещо против. О, не, давай. Рибарския мост. Същият като едно време. Ловиш ли риба? Отдавна не съм идвал. Ейва не обича риболов. Скучно ѝ е и предпочита да лови попови лъжички. А ако си сам с въдицата, само размишляваш. Да. Помниш ли как хванахме онази штука? Беше гигантска. Ужасно чудовище, с зъби. Да, и я пуснахме. Така се бореше, че заслужи втори шанс. Да, и от тогава никой не я е хващал. Браво. Да. Само отмъква при мамките. Малкия ни Лохнес. Не ти ли липсва всичко това? Може би. Мисля, че всеки нормален човек тъгува за дома си. Значи, Чикаго не ти е дом. И аз не знам. Надявах се да стане. Имам приятели и шефка, Селина. Много е готина, но... Но какво? Нищо. Няма, но... Просто трябва да поживея там повече. Ако си избрала път, който не ти харесва, просто смени посоката. Но аз те познавам, много си твърдоглава. Ти ли го казваш? Не, не, не в този смисъл. Имах предвид, че ако там не ти харесва, не дей да се мъчиш само с цел да се докажеш. Все пак имаш къде да се върнеш. Трябва да се върнем преди татко, иначе ще загазим. Ние? Не знаех, че не ти дава снегомобила. Така ли? Дали ще повярва? Да. Бързо да се връщаме. Да. А ако напиша отделно за лабиринта, едва ли има такова нещо другаде? Ако ще привлече хора, давай. Да, искам да го рекламирам. Той не е просто развлечение. Пропусна едно място. Татко, ние просто решихме да го лъснем. Нейт искаше да се повози. Не, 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 не. Тя много искаше, но... Ти ме накара. Не, не съм. Деца, деца. Дим да ви няма. И бъдете благодарни, че не казвам на майка ти. Вярно, защото всички караме тайно. Да, добре, махаме се. Да. Според теб, кога ще му мине? Кога се е сърдил дълго? Права си. Е, сега идваш ли да хапнем у нас? Да, звучи добре. Може да правим и фенери. Супер. Хайде. Обувки. А как напълнихте хладилника с снежни топки, за да си ги пазите до пролетта? Пълна лудница. Беше яка идея. Негова. Беше хитро. Не, не, глупости. И аз имам идея. Да отидем след вечеря в лабиринта и да печем сладки на огнявете.
там и огньове ли има? Да, не си ли ги виждал? Не е влизала в лабиринта. Влизала съм, бях Стил. Стил? Дълга история. Само влезе и се върна. Защото на 12 се загуби в лабиринта ни в Царевичака и умря от страх. Да, почти за един час. Мога да те заведа, защото знам всички изходи. Ще си имаш придружителка. Аз ще отворя. Звънецът те спаси. Ще видим. Много сте сладки. Да, госпожице, всички сме тук. Здравейте. Здрасти, Скай. Нейт, Брук и Джулия. О, да, преградката. Искаш ли пиле? Не, благодаря, но хая чудесно. Искам да ви споделя своята идея за лабиринта. О, а тя е... лампички. Нали, разбирате, за да могат да идват и вечер. Страхотна идея, Скай. Нали е супер? Да, Сейва ще направим ледени фенери и ще напиша отделен материал за лабиринта, за да го рекламирам. И това е добра идея. Чудесно, може да напише, че е отворен и денем, и нощен. Би могла. Искаш ли да ги свържим? Да, хайде, ела, да ги сложим. Да, ей сега. Благодаря. Чао на всички. Благодаря за вечерята. Чао. Да не би да го ревнуваш. Да направим още един. Хайде, давай. Според теб кога ще замръзнат? Както казва баща ми, толкова е студено, че дърво и камък се пукат. Така че след няколко часа може да слагаме свещите. Ще занеса един в училище. Само от Джейми Мейсън да не започне да ме разпитва. Много ме дразни. Как те дразни? Непрекъснато бърбори. Аз мисля, че може би си му интересна. Че те харесва. Сериозно? Да. Нейт, дразнеше ли те? Ами... да, но беше друго, бяхме само приятели. Но сега пак те дразни. Да, наистина бърбори твърде много. Твърде много. Толкова много, права си. Много са красиви. Къде искаш да ги сложим? Аз предлагам на входа на лабиринта. Мисля, че това е прекрасна идея. Маймунке, става късно, а утре си на училище. Бъди спокойна, ще ги сложа където искаш. Благодаря, Джулия. Лека нощ. Лека нощ, чичо Нейт. Лека нощ, госпожице. Лека, маймунче. Ще се видим в училище, Ева. Как върви? Започваме да слагаме вътре. Браво. Ще помагаш ли? Не, аз ще си стоя отвън. Може да сложа още лампички при входа. Сигурна ли си? Повече от сигурна. Хайде да е. Тичай. Нейт, идваш ли? Ей сега. Кажи ми, как измисли такъв лабиринт? Пълен е с фантастични кътчета. Припомнях си разни преживелици. Ти откъде черпиш вдъхновение? И аз така. В Нью-Йорк по-трудно ли е? Не точно, но нашите не са във възторг от артистичните ми начинания. И реших да се отделя, да тръгна по собствен път. А липсва ли ти неповторимият Нью-Йорк? О, да. И там, като в Уилистън, хората наистина са невероятни. Разбира се, това градче също е невероятно. Толкова е сладко, уютно, всички са толкова сърдечни и... започва да ми харесва. Сега сме насам. Къде тръгна насам? Здравейте! Какво правиш? Ами, просто ми хрумна да огледам лабиринта отгоре и си помислих, че ще е яко, ако сложим вятърен генератор или слънчев панел, за да захранва лампичките. В този сняг няма да стане. Да, прав си. Много, много тъпа идея.
А вие свършихте ли? Далеч сме. Ще се забавим поне няколко часа. Но заедно ще се справим. Най-добре да ида и да си пиша статията и да не ви се пречкам. Благодаря за помощта. Да, и... Не, и те прав. Идеята ти наистина е страхотна. До скоро. Давай. Хайде. Чао. Чао. Мамо, къде е татко? О, сигурно се занимава с онзи снегомобил, който така усърдно крие. Знаеш ли за него? Естествено. Любовта може да е сляпа, но в брака проглеждаш. Дано да внимава. Татко спазва всички пътни правила. На всички пътища. Да, знам. Нейт, имал ли е гаджета, откакто заминах? Не, не се сещам за нищо сериозно. Имаше едно момиче, което беше тук на почивка и това е. Мисля, че ако създаде семейство, ще е с момиче, което обича града ни. Като него. Нали не те интересуваше какво прави Нейт? О, просто питам. Приятели сме. Искам да е добре. Да е щастлив. Добре, сега отивам да поработя. Обичам те. И аз теб. Ей, къде са дамите? Джулия си тръгна доста отдавна, а Скай току-що. Джулия ли развя бялото знаме? В какъв смисъл? Не видя ли какви искри прехвърчат между двете? Не си, разбира се. И защо? Заради теб, глупчо. Заради мен? Да, ясно е, че Скай те сваля. И ти говориш като Джулс. Защото тя го е забелязала и ревнува. Няма начин Джулия да ревнува. Има. Винаги ме е възприемала само като приятел. Може би на времето, но вече не. Мисля, че грешиш. Страх те е да не се разочароваш, но повярвай на женското ухо и око. Тя ревнува. Безбройните завойчета на лабиринта ви очакват, за да ви смаят. Като листовката на Скай. Невероятните пътечки на този лабиринт ще... Какво? Какво ще направят? А ще продадеш ли фермата, която купи? Не знам, зависи до кога с Брук ще се търпим, без да се скараме. Да. Здрасти. Здрасти. Как мина с нощи? Добре. Закачихме лампичките. Браво. Става много хубаво. Да. А твоята статия върви ли? О, не. Не мога да намеря думи, за да опиша лабиринта. За да накарам хората да поискат да дойдат. Построй го и ще дойдат. Благодаря, татко. Тогава си почини малко. Какво предлагаш? Да уважим една зимна традиция, която беше много весела. Пързалката може да те вдъхнови? Не мога да ти откажа. Как ще стоиш? Ще си взема якето. И кънките. Ела. До скоро. До скоро. Чао. Не забелязваш ли нещо? Лика при лика са си. И как единият гледа другия, когато мисли, че не го вижда? А как го забеляза? О, всичко виждам. И навсякъде. Още си е тук. Защо да не бъде? Не знам, но ако беше в града, щеше да е превърната в паркинг. Ето за това ми харесва тук. Всъщност, от кога не си се пързаляла? Ами, мисля, че за последен път се качих на кънки в училищния ни хокейен отбор. Ей, знаеш ли, много те биваше. Доста добре ми подаваше. О, мисля, че беше обратното, да. Все едно, бяхме добър отбор. Е, хайде. Да видим сега.
Държиш ли се? Да, няма проблем. Тръгвай. Просто трябва да посвикна. Ти върви. Чакай. Не. Дай да ти помогна малко, докато свикнеш, а? Съвсем за малко. След това не ми трябваш. Добре. Оправям се, спокойно. Оп! Чакай, леко. Виж децата. О, страхотни са. Да. Добре ли е? По-добре ли е? Готово, оправих се. Хайде сега по-смело. Еха! Ето! Сега си ти. Пързаля се назад. Само срещу заплащане. Много си добър. Благодаря. Аз вървя напред. Вече мога само да се въртя. За фигурно пързаляне съм. Не за хокей. Дойдоха ли ти някакви идеи? Не, но въпреки това беше супер забавно. Видя ли как ни зяпаха децата? О, видях. Особено когато се надпреварвахте. Защото исках да карам бързо. Странно, че си толкова безстрашна, а пък... Знам на къде биеш, Нейт. Джулс, трябва да го минеш. Защо? Защото той е различен от всеки друг лабиринт. Влезеш ли вътре, няма шум, пълна тишина е. Можеш да си чуеш мислите. И докато се усетиш, си излязъл. Това ми трябваше. Ето с това ще привлечем хората. В какъв смисъл? Ти намери идеалните думи. Благодаря ти. Къде хукна? Да използвам вдъхновението. До скоро. Успех! Оставате насаме с изкрящо белия сняг и мислите си. Не се чува нищо, дори вятърен повей. Лабиринтът поглъща звуците, в които се давят мислите. Докато бродите из безчетните коридори, починете си край огъня и спийте чаша какао, сякаш дошло от други времена. И докато търсите пътя си в лабиринта, той ще погълне неволите ви, ще даде отговор на въпросите ви. Ще излезете от него пречистени и ще видите живота в нова светлина. Става ли? Да става. Джулия, направо е върхът. От групата по йога са във възторг. И видя ли новия хаштаг? Снежният лабиринт. Всеки иска да изпита този дзен, който създаваш. Не аз, а Уилистън. Е, приготви се, защото Уилистън ще се напълни с хора. Здравей! Здрасти! Вземай четка. О, току-що говорих с редакторката си и разбрах, че около лабиринта се е вдигнал голям шум. Така ли? И чия е заслугата? Както винаги, обща. Ти ме вдъхнови и ето резултатът. Е, ако ни чака работа, не е зле да поразтъпчем конете. Отиваме ли на разходка? Да, разбира се. Какво правиш? Просто го докоснах. Нейт, а какво ще правиш, ако в Уилистън наистина стане навалица? Нали обичаш спокойствието на градчето? Мисля, че ще се справя. Ако наистина има много работа, всички ще помагат. Скай предложи да продава билети. Каква изненада? Ревнуваш ли? От Скай? Защо да ревнувам? Не знам, затова питам. Разбира се, че не ревнувам. Скай наистина си е бива. Защо не излезете? Насреща ли? Да, насреща. Не знам защо го обсъждаме. Опитай. Искаш да я поканя насреща. Честно? Разбира се, не те насилвам да я поканиш. Нали съм ти съратник? Но ако искаш, покани я. Добре. Добре.
Олеле, голям студ. Ето ти да се стоплиш. Благодаря, мамо. Пак заповядай. Обожавам този изглед. Сега, щом приключи, връщаш ли се в града? Няма друг вариант, мамо. Е, може пък да се появи. Откри ли в града онова, което търсеше? Да, имам приятели и хубава работа. Попитахте за друго. Не знам. Докато живееше тук, нямаше и един ден, в който да не нахълташ у дома с усмивка до ушите. Двамата с нея винаги намирахте различни приключения. То се гмуркахте някъде в езерото. То се пързаляхте с шини. И сега виждам, че пак сияеш. От мига, в който се върна. И ти отива. Не се бави много. Студено е. Благодаря, мамо. Ей, още ли работиш? Благодаря. А Ейва казва, че всичките й приятелки обсъждат как ще се напълни с хора. Ако прочетат Джулия, ще се напълни. Как вървят нещата с нея? Добре. Не ти вярвам. Не съм те виждала такъв, откакто тя замина. Иска да изляза с Скай. Ти какво каза? Питах дали наистина го иска. А тя отговори, както обикновено, и се нарече мой съратник. Нали знаеш какво е съратник? Това е приятел, който е до теб в битка. Старае се да не се издаде, може би дори пред себе си. Ясно е, че не иска да бъдеш с друга. Добре, може би си права. Но как ще го признае? Ужасно твърдоглава жена е. Кажи и това, което отдавна трябваше да й кажеш. Да остане с теб. Ако и го кажа, ти си сгрешила, само ще проваля приятелството ни. Всичко, което сме градили години наред. Е, сам прецени дали си струва да поемаш този риск. Поне ще пий на шоколад. Какво става? Ма има задръстване. В Уилистън? Татковият снегорин е запречил пътя. Не, не. Той отиде до сервиза за части. Каква е тази навалица? Мамо, да не би да е... О, да! Ето я и нея. Възхвалителката на лабиринта. Мила, такава навалица е. Май трябва да отваряме информационен център. Само им виж номерат. Юта, Айова, Мисури. Идват хора от цялата страна и всички питат за лабиринта. Връщам се в кафенето. Шелдън го чакат бургерите. Чао, Нора. Явно си успяла, възхвалителко на лабиринта. О, възхвалителката! Не, свършиха ни кочаните с билетите. Нищо, в чекмеджето има още. Добре. Благодаря. Здрасти. Здрасти. Работата потръгна. Ходи ли в центъра? На Нора и свършиха круасаните. Приема поръчки и има опашка за горещ шоколад. Сериозно? Наред ли е всичко? Да, търсиме шефката ми. Извинете, вие ли сте Нейт Пери? Аз съм, да. Аз съм от новинарския канал KNDP. Ще ми дадете ли интервю? Разбира се. Лабиринтът е ваше дело, така ли? Аз направих чертежите, но за строителството ми помагаше цял Уилистън. А ние в Уилистън обичаме зимата. Тук това е най-хубавият сезон.
Имаме ледена пързалка. Много писти за шейна. Река за зимен риболов и истинска швейцарска сладкарка, която прави невероятни круасани и горещ шоколад. Върхът са. Звучи много примамливо. И до година ли ще правите лабиринт? Стига да има сняг, ще правим. А не вярвам да няма. Благодаря ви за разговора. Ние благодарим. И влезте в лабиринта. Разбира се, отиваме. Успяхме. Аз нищо не съм направила, ти... Напротив. Ти си го създал. А моята работа е лесна. Идвам за няколко дни, пиша... И сега явно е време да се връщам. Да. Шефката ми е впечатлена от отклика на статията за лабиринта. Иска да се върна и да направя нещо подобно за града. Чудесно. Браво, чудесно. Да. И беше забавно. Почти като едно време. Да, като едно време. Добре, значи... Трябва да си събирам багажа. Да. Така че... До другия път. До другия път. Ей, Джулия! Благодаря за всичко. Не ми благодари. Нали се подкрепяме? Събрали багажа. Почти. Това ли беше? Написа статията и потегляш. Татко, знаеше, че си тръгвам. Да, но се чудя защо. Нали живея там? Е, да, но ако не ме лъже паметта, замина, за да търсиш вдъхновение и да се превърнеш в добър писател. Но колкото и да е странно, сега се върна и написа материала за лабиринта, а това е най-хубавата ти статия досега. И какво предлагаш сега? Да се предам, да отстъпя, да се прибера? Още оттай такава. Винаги се стремиш да докажеш, че можеш. И пак успя. Това не е отстъпление. Какво ще прави, ако се върна? Ще измислиш нещо. Но знаеш онзи израз. Не мога да променя посоката на вятъра, но опъвам платната така, че да ме отнесе където трябва. Където и да е това място. Точно това се случи. Така ли? Цял ден репетирах речта си. Този път го каза съвсем на място, татко. Благодаря. Давай. Минаваш ли? Да. Да. Ето. Готово. Добре се потрудихме. Определено. Не знам за теб, но аз мечтая за круасан и горещ чай. Звучи добре. Ще ми правиш ли компания? Да, защо не? Сериозно? Да, да, само да кажа на Брук. Добре, аз ще си събера нещата. Става. Супер. Ехо! Има ли някой вътре? Добре. Да видим дали ще намеря пътя. Wow.
Здравей, Джулия. Здрасти, Брук. Нейт, тук ли е? Откъде се взе? Нейт каза, че заминаваш. Да, щях, но минах през лабиринта и... Всичко ми се изясни. Идвам да му кажа. Съжалявам, няма го. Статко ли работи? Не, излезе с Скай. Оу. Но просто отидоха при Нора да хапнат. Не е нещо сериозно. Да, разбира се. Ако е важно, му звънни. Не. Не, няма нужда. Не е спешно. Ще му кажа, че си идвала. Да, добре. До скоро, Брук. Добре, съжалявам. Какъв ден? Да. Имам предвид, че беше пълно с хора. О, да. Надмина всичките ми очаквания. Да. Трябва да благодарим на Джулс. Нейната статия привлече хората. Е, що ме написа, сигурно се връща в града? Точно така. Малкото градче не е за всеки. Така си е. Но, доколкото разбирам, ти оставаш? Да, тук е моят дом. Знаеш поговорката. Думът е там, където е сърцето. Виж, Скай, ти си страхотна. Правиш толкова много за лабиринта и за градчето ни, но... Разбирам те, спокойно. Знаеш ли, надявах се, че ще ми помогнеш да се почувствам по-добре тук. Но, честно казано, мисля, че полагам твърде много усилия, защото ужасно ми липсва Нью-Йорк. Знам, че е шумен, забързан и така нататък, но чизкейкът е страхотен, а хората са... Ами, те са нюркчани. Старая се да съм различна, но съм като тях. Накратко, благодаря ти, Нейт, за това, че ме прие и... Благодаря. И аз. Целият Уилистън те хареса. Не съм убедена. Сигурен съм. Добре. Преградка? Ела насам. Оу. Супер. Успех, Нейт. Успехи на теб. О, до година ще доведа нашите да видят лабиринта. Ще стане местна традиция. Е, значи и доскоро. Доскоро. Чао. Благодаря, Нора. Доскоро, Скай. Е, май се оказа, че не обичам малките градчета. Още чай? Не, ще се разходя с колата. Доскоро. Сложих ти за изпад сандвич и кексчета. Имаш ли си и вода? Даде ми 3 бутилки. Ако ги изпия, ще спирам през час. Да, знам, знам, но пътят е дълъг. Трябва да имаш достатъчно. Знам. Благодаря. Добавих ти антифриз. Благодаря, татко. Ако завали, трябва да спреш. Знам, но според прогнозата, по пътя няма да вали. Прогнозата често греши. Знам, ще ви се обаждам. Не, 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 не ни се обаждай. Гледай си пътя. Ще си изключа телефона. Добре, мил, хайде. И пак да дойдеш. Ще гледам да е скоро. Постарай се, нали? Опъна ли хубаво платната? Да. Опъна ги. Това е важното. Хайде. О, вече ми липсвате. И ще караш внимателно. Разбира се. Обичам те. И аз. Татко! Хайде. Карай внимателно. Разбира се. Честно. Разбира се. Дано. Честно. Добре. Обичам ви. Хайде. И ние те обичаме. И не пиши. Разбира се. Снощи се прибра късно. Разходих се. Ейва, изчакай в колата. Сега идвам. Добре. Чао, чичо. Успешен ден, скъпа. Говори ли с нея? Тя иска да замине. Реших да не я спирам. Харесва и да идва от време на време и да е като едно време.
Това е всичко. Тогава защо се натъжи, когато снощи разбра, че си с Скай? Идвала е? Да, каза, че минала през лабиринта и всичко и се изяснило. Дойде да те търси. Моля те, говори с нея, докато не е станало късно. Или ще я изгубиш. Здрасти, татко. Да. До довечера ще съм си вкъщи. Сериозно? Направила е? Страхотно. Да, знам. Нямам търпение. Е, сега се качвам в колата. Да, добре. И аз те обичам. Пътят през лабиринта ми показа, че мястото ми е в Уилистън. Сърцето ми е тук. И винаги е било тук. Толкова е тихо без нея. Така е. Не можем да свикнем, че я няма. Да, не можем. А, скъпи, викал ли си Нейт за нещо? Не, защо? Здрасти, Боб. Маги, тук ли е Джулия? Звънях и не вдига. Наред ли е всичко? Не, трябва да я видя. Да й кажа да остане. Току-що тръгна. Сигурно не е далеч. Както кара, сигурно вече е на шосето, но знам как да я спрем. Здравейте! Какво става? Разчистваме снега. Трябва да изчакате. Няма да се бавим, спокойно. Добре. Нали? Да. Ти ли ще разчистваш? Не, защото няма сняг за разчистване. Но човекът ми каза, че... Трябваше да те спра. В противен случай ще стане както преди, а аз не искам. Казах ти, че тук имам всичко, но излъгах. Трябваш ми, Джулс. Не мога без теб. Никога през живота си не бих погледнал към друга. Дори да настояваш. Трябваше да ти кажа тези думи още първия път. Не заминавай. Остани. Остани с мен. Там е работата, Нейт. Открих пътя. Минах лабиринта. И разбрах къде ми е мястото. Той е тук. С теб. Но те видях с Скай и... Няма друга, Джулс. Винаги си била ти. И винаги ще бъдеш. Може да отваряме пътя. Готови сме. Потегляй! Деца, днес ще проведем урока си по физическо тук на открито. Целта е да видим кой първи ще стигне до центъра на лабиринта. Отново ли си ги довела тук? Да. Ще се състезаваме. Яко. Нима. Хайде. Състезание. Ей, а приемате ли новаци? Защо не? Готов ли си? Не съм сигурен, че... Я стига, хайде. Да. Така. Тук сме.
Нарочно ни изгубиха. Не, победихме. Да, наистина. Гледахте игралния филм «Удивителен зимен романс». Филмът е обработен за излъчване от екип на дирекция «Програмно съдържание 2022 година». Преводач – Деляна Стоянова. Редактор – Веселина Пашорова. Тон-режисьор – София Лъкова. Ролите озвучих артистите – Татяна Етимова, Мими Орданова, Татяна Захова, Здрава Каменова, Явор Карайванов.